Аз съм Владимир Караджов. Ще ви кажа какво правя тук. От тук започва всичко. Моята работа е да превърна това пространство във вашата мечта. Тя е безценна, но нейната реализация не е. Заедно с вас ще преминем през хаоса от цени, варианти на изпълнение и различните предложения на пазара, за да остане това преживяване толкова приятно, колкото и самата мечта. Гледайте ни, започваме! Казвам се Светлин Станчев, на 34 години, от Ямбол. Занимавам се с програмиране. Бих казал за себе си, че съм доста скучен, макар че доста от приятелите ми твърдят обратното. Основно залагам на работата си. Това е нещо, което може би ме изпълва със смисъл. В свободното си време обикновено чета книги и понякога играя компютърни игри, когато не съм твърде изморен от работа. Живея в София вече 15 години. В началото, разбира се, в студентски общежития, след това под наем. Доста дълго време се търся да закупя жилище, едва тази година успях. И вече нямам търпение да се преместя да живея в него, разбира се, след като приключа с ремонта му. Светли, нямам търпение да чуя идеите ти за твоя апартамент. И аз нямам търпение да ги покажа и да ги обясня. Жилището, което съм закупил е 3-стаен апартамент, маломерен, в широкия център на София. За мен лично това жилище е най-сетне свобода и възможност да направя нещо, което аз реша. Антреето сега е доста мрачно и много ми се иска да стане по-бяло и по-светло по някакъв начин. Има и преди, че в момента даже има много светлина, защото нямаме врати. А когато имаме врати, тук ще стане абсолютен мрак и ще трябва да разчитаме само на лампи. Имам доста идеи за жилището. За съжаление, те са по-скоро разпръснати и единични и не съм уверен, че бих се справил самостоятелно в конструирането на тези идеи в един истински проект. Имам нужда от помощ и затова звъннах на Караджов. Банята ми изглежда голяма. Надявам се, че ти изглежда голяма, за мен изглежда малко малка. Как си я представяш? Отново доста светла, аз като цяло съм фен на бялото, сивото, кафявото, такива по-пастелни и светли цветове. Моята идеална баня е по-скоро изчистена, не твърде шарена. Банята е съвсем стандартна, квадратна, с добро разпределение, може да направим всичко там. Виждам обаче едно друго пространство, което е мъничко. За какво ще го ползваме него? Ще има ли втора тоалетна тук? Много ми се искаше да има втора тоалетна. Проблемът е, че после като говорим за останалите помещения, ще видиш, че няма място за пералня. Освен това, ако погледнеш там в дъното, е оставено място за бойлер, понеже тук няма топлофикация. И почвам да се чудя как би станало най-добре пералня горе сушилния и бойлер върху. Нека да го помислим, тъй като наистина тук е мъничко, а ти искаш доста неща да събереш. Трябва да помисля как да разпределя нещата. Това е всекидневната и кухнята и още взето кухню-хол, как се води. Всичко в едно? Всичко в едно, да. Добре, да разкажи ми как поне ти си го представяш. На първо място е тая врата, не знам как ще се случи. Тук? Да, защо? Това помещение какво? Преходно е, спалня е. Най-големият ми проблем в жилището в момента, хола е преходен към една от спалните. Много бих искал този преход да изчезне. Искаш спалнята да има отделен вход? Да, точно така. Само че строителя не мисли като теб и е направил нещата по този начин. Аз трябва да разбера дали това е възможно. Има даже изкосявания от покрива, в същото това време има някакви ъгли и комини, има много врати и чупки. Според мен нещата не са ясни тук как ще се получат.
Какъв трябва да бъде стила? Светло, да има дървесно, което го прави много естествено. Да има бяло доста. Привърженик съм на скандинавския стил на дизайн. Много харесвам белия цвят и много от нещата, които се представям за жилището, са в бяло. Това, което ме притеснява, е да не изглежда твърде стерилно. И много се надявам Караджов да ми помогне с съвети и решения точно в тази насока. За тук си представям нормално легло. За размера на леглото още не съм мислил точно. Тук по-скоро си мисля за гардероб, в зависимост до края на стената. Ако тази... Максимално да използваме пространство. Точно, да. Спалнята по-скоро се представям в някакви цветове, които са успокояващи. Някакви светли тонове са по-скоро моите цветове. Голямата спалня всъщност се оказа, че не е голяма. Там със сигурност ще има промени. Светли, втората спалня ми изглежда по-малка от първата, но пък ми изглежда по-дълга. Пак ли ще има легло? По-скоро разтегателен диван. За сега не смятам да спя тук. А ти можеш да спиш, да имаш две спални. Един ден да спиш в едната, други ден да спиш в другата. По-скоро си мислех тази стая да е нещо като офис с възможност за спане. Така някои хора може да работят вкъщи, ние не можем, аз поне не мога. Доскоро всички използваха апартаментите си само за отдих и прекарване с семейството, но откакто има пандемия, все повече хората говорят за това, че трябва да намерят място в дома си, за да работят оттам. Трябва само да измислим как да изглежда и като спалня, когато някой има нужда да спи някъде. Приоритета къде е? На какво държим най-много? Доста държа на това уредите са малко по-скъпи, но достатъчно енергоспестяващи, така че да ми намалят сметките за електричество. Така че може би ще инвестирам най-много в тях. Тъй като говорим за инвестиции, няма как да не попитам какъв е бюджета, който си отделил за това жилище. Мисля си за около 50 000 лева. След като подредим твоите идеи в проект, ще направим и бюджет. Така че тази сума около 50 000 ще бъде нещо, което ще варира. Трябва да си готов на компромиси в някои отношения, за да може да се съберем в тази сума. Да, разбирам. Смятам, че идеите, които той има, не са особено прости за осъществяване. Бюджетът, който е задал, според мен е приемлив, но идеята за скъпи уреди може би ще ни обърка. Ще видим как ще се справим. Смятам, че ще го надвишим, но с малко. Нека да започвам тогава. Да започваме. Айде. Смело мога да кажа, че аз разбирам толкова от ремонти, колкото Караджов разбира от програмиране. 15 години на квартира ми стигат вече. Чакам своя скандинавски дом. Извинете, вие интериорен дизайнер ли сте? Простите, я не совсем поняла, что вы сказали? Извините, вы дизайнером по интерьеру? А что, по мне непонятно, что я дизайнер? С 20-летним стажем из Москвы. Нали не си представяте, че по този начин ще откриете интериорен дизайнер? Когато ви трябва дизайнер, Дибла е точното място. Казвам се Магдалена Докова и съм интериорен дизайнер. Важно е хората да се обърнат към интериорен дизайнер, поради простата причина, че с това си спестяват доста нерви. Ние всъщност сме хората, които изпипваме всички невидими детайли, които всъщност са видими за нас. В интериорния дизайн е много важно да се умееш да намериш спойката с клиента, за да може да върви всичко гладко по проект и да има добър резултат накрая. Чувството да направиш интериор от празен апартамент до производството на мебелите е страхотно. Винаги оставям част от душата си във всеки един проект. Скандинавският стил е и актуален, и функционален. Щастлива съм, че ще работя с Караджов по този проект.
Ето за тази врата трябва да помислим. Къде да я преместим? Ето това е втората спалня, но тя не трябва да бъде само спалня, тъй като той е IT и трябва да работи някъде, така че трябва да бъде нещо като кабинет, в който се спи. Разбрах. Маги, ти си. Нека да започнем с по-глобалните неща. В случая ще бутаме стени. Това е по моята част. Любимото ми, почваме много добре. Този отвор го затваряме с стена. Преходната спалня вече няма да е преходна. Абсолютно. Затваряме вратата от към хола. Точно така. Супер. В същия момент отваряме врата от към другата спалня, която ще се превърне в офис пространство. Ти си направила един вътрешен коридор в спалня номер 2. Да, Супер точно идея. така. В голямото пространство изместваме отвора на вратата малко по-навътре, за да може да имаме нужната дълбочина, да го обособим за кът към кухнята. Вместо да имаме врата, ние имаме голям светъл отвор. Да, И по този начин хола и антрето стават едно цяло. обединяват се, да. Супер. В крайна сметка ще има ли някаква врата тук или не? Да, тук реших да го затворя с плъзгаща врата. По този начин не губиме от обемите с отваряне и затваряне на крило, така че си остава на плъзгаща система. Нямам търпение да видя как ще изглежда проекта. Добре. В антрето заложила съм скандинавски мъх, който всъщност се връзва доста добре с интериора, който клиента желае. Трябва да има нещо скандинавско 100%. Абсолютно, да, задължително е. Заложили сме на светли цветове, пода ще е гранитогрес. Влизаме в дневната. Прекъсваме я кухнята точно на комина, за да имаме достатъчно пространство за масата, дивана. На стените залагаме тапет Това. с мотиви, Супер. да, които подхождат на плочките, които Са за гърба на са за кухнята. гърба на кухнята. Супер. От тази страна сме сложили един TV модул, който стъпва върху малко подиумче, Добре. за да е малко по-разчупено. Добре. Спалнята е предвидена отново с гардероб с плъзгащи врати. Какво е това на гърба на спалнята? Тапет, Супер. който прилича на текстил. Да видим неговия хоум офис. Имаме хексагони, които ще изпълняват функцията на етажерка. Супер. Това е банята. Отново имаме скандинавски мъх. Това изграждаме една кутия и не само за скандинавския Да. мъх, но по-скоро да вградим структура за вграждане. Заложили сме на светли плочки, имаме си акцентите, които са нужни за една баня. Маги, според мен е станало страхотно, семпо, елегантно, светло. Клиентът ще бъде доволен. Май той е получил всичко, което искаше. От Да. това, което виждам. Иска скандинавски стил, иска изчистено, иска светло и се получи. Аз съм много впечатлен. Действаме. Действаме. Имаме нова стълба и в момента я разработваме, което означава, че ще спукаме от работа. Сега разбирам кой ги криви. Виждате, кипи труд. В рамките на една седмица направихме корекциите на L, направихме новия отвор за спалнята и както виждате, зазиждаме стария. В момента се прави преградната стена. Виждате, че и електродите са тук. Защо? Защото първо те трябват на мебелиста, за да направи кухнята. Второ, клиентът закупи всички електроуреди отделно от бюджета, който коментирахме, тъй като държеше да са висок клас и да ги избере сам лично. Какво да ги правиш? Това са IT-тата. Дай им някакви джаджи. Който не знае, в нашата фирма пише в характеристиката на всеки какво трябва да върши. В Чавдар в случая пише лявата ръка на Караджов, лявата ръка на Иван и дясната на Чавдар. Разбира се. Любимата машина на Чавдар? Третата ръка на Иван. Имаш да зидаш. Всички се оплакват, че съм мранкала и че това е онова, обаче Чавдар е ела това. Чавдар е ела онова.
Ето отново. Чавдаре, ела за малко. Чакай. Все пак, за да ви ориентирам, тук беше стария отвор на спалнята, сега ще бъде гръб на кухня и гръб на гардероб, а ето тук е новия отвор на спалнята, откъдето ще влизаме. А сега излизам през новия ни коридор, който води към стария ни коридор. Най-голямото достижение на стълбото строителство е триона за резане на итон. Ето, виждате ли какво се случва? Дръж го е така, защото знаеш, че тази шлауха не е шега. Шлаухата е онази гофрирана тръба, с която криеме кабела, за да не бъде наранен в стените и за да може другаря Караджов да си работи спокойно. В крайна сметка, що цял ден не може да се изида една стена, дето е нищо и никакво. В момента изграждаме преградната стена в този проект. Ще използваме системата на Кнауф. Тя е бърза, лесна и удобна за нас. В момента правим единична конструкция от метални CV и UV профили, която ще съчетаем с двуслойна облицовка с гипсови плоскости от всяка страна. В вътрешността ще използваме минерална вата Acoustic Board, която има чудесни звуко- и топлоизолационни качества. Ще завършим с универсален готов фугопълнител и шпакловка Knauf Fill and Finish. Ето така се правят стени с Knauf. Тук се влекавате ли? Да се наложи да направим един куфър, понеже изместихме вратата заради кухнята, която ще се монтира. Наложи се да изидаме малко от дясната страна и да отнемем от лява. За сега имаме една ръка на стените с финиш шпакловка. Сега с моите колеги ще шпакловаме последната ръка финиш и оттам нататък вече почваме да поидисваме. Имаме да сложим тапети на две от стеничките, които трябва да се откроят, ламинат на пода и така нашата задача на този етап ще приключи. Ами май това е, трябва да шпаклуваме. Айде, момци, на работа. Айде. Целият треперен. Трябваше да взема шофьорската книжка на изпита на шофьорски изпит. Вълнение, но стените не чакат. Да, бе, Коле! Не е много лесно да се шпаклова по тези скосявания, но моите момчета ще се справят перфектно. Най-гадно е да облепиш от всички процедури. Всички остана. Ще разгледаме този облеп, който по-добре да ги стане. Ти на какво ще се маскирал? От шкурени. Пепе, ти ли си, бе? Караджов? Къде си, Караджов? Пепи. Караджов? Пепка. Влади, какво правим тук? Пепи, тук сме, защото ще говорим за нещо, което за повечето хора е тъмна Индия. Ама ние верно ли сме в Индия? Почти. Почти сме в Индия. На светло е много по-добре. Така е, Пепи. Сега искам да вкараме яснота по темата. Какво е това структура за вграждане? Структура за вграждане е казанче със своята рамка, арматура, която се крие зад стената.
и ние не виждаме нищо друго, освен тоалетната и бутона за активиране. Как така нещо зад стената, върху което има плочки, ще остане дълго време за ползване? Предвидили са зад бутона, когато се махне, да се получи ревизионен отвор. Всяко нещо, което може да дефектира, може да се замени лесно през този отвор. Какви са основните предимства на структурата за вграждане? Основно, естетически седи много по-добре, много по-изчистена е визията и е много по-лесно за поддръжка. Можеш да извършиш всичко отдолу под нея, няма никакви ръбчета, в които да се скрие нещо. Абсолютно. Много често ни задават въпросите: аз съм малко по-тежък, ще ми издържи ли? Правилно монтирана структура издържа до 400 кг. Няма какво се притесняваме. Възможно ли е след време да сменим само тоалетната чиния, а структурата да остане в стената? Разбира се, има си европейски стандарт. Всяка една тоалетна става на всяка една структура, стига да спазим монтажните изисквания. Има ли ситуация, в която не може да използваме структура за вграждане? Няма такава. За всеки вариант е създадена своята алтернатива. Има различни модели като ширина, като дълбочина, има структура дори за ъглов монтаж. Така че може да избереме подходящата за нас спрямо пространство, с което разполагаме. Надявам се аз и Пепи да сме били достатъчно полезни и да сме разяснили какво е това структура за вграждане. Надявам се също така и това вече да не е тъмна Индия за вас. Аз само не разбрах, ти ходил ли си в Индия? Не. Знаеш колко е тъмно там, бе, човек? Ти не мога да си представиш просто. Разбрах. А сега се обръщам към всички, които забъркват лепило за плочки. Много важен момент е използването на точното количество вода. Ей така на око не е мерна единица. Това важи не само за лепилото, а и за всички строителни продукти, които се смесват с вода, за да може да достигнат най-добрите си показатели. Повтарям, премерете водата. И това беше най-сложно. Другото е лесно. Изсипваме и разбъркваме на бавна скорост до получаване на хомогенна смес. Това го знаете. Важно е да оставите сместа да отлежи няколко минути. По този начин се активират полимерите и другите химически добавки, съдържащи се в лепило. После пребъркваме отново за няколко минути на ниска скорост и лепилото е готово за работа. А вие готови ли сте? Все пак да напомня. Плочката трябва да бъде поставена върху свежо лепило, след като е нанесено с назъбена маламашка и използваме техниката на двойното обмазване, а именно полагането на тънък слой лепило на гърба на плочката. Най-важното оставих за финал. Ключът към надежден и дълготраен краен резултат е избора на правилно лепило. Мапей предлагат широка гама, а един от критериите за избор на лепило е размерът на плочка. В случая имаме гранитогрес с размери 60 на 60 см, върху основа от хидроизолация Map Elastic Aqua Defense. Ние сме избрали Adesilex P9. Висококачествено флексово лепило на циментова основа, без вертикално приплъзване, при монтаж на стени и удължено отворено време. За производството на Adesilex P9 използваният цимент е тип 52,5R и чист кварцов пясък от най-висок клас. Това прозвуча много научно, но така е в строителната химия. В други епизоди ще ви разкажем как да изберете правилното лепило. Добър ден! Добър ден! Здрасти! Да. Ти ли на работа? Да. Ще помагаш ли на тата? Да. Дърго ви много баща му да му помага на него. Така ли? Той ходи в детската градина на работа и там му правя врати. Да. Нали така, тате? Кажете! То е страшното. Я кажи, кой е това? Караджов. Ти си най-добрият ми помощник. Преди му кажеш Канраджов. Какво става, Мони? Не бива кочки, както винаги. Ей, много са яки ти. Ние сме на 38 епизод, а ти лепиш четвърти, Свети. Колко работа имаш още? Горе-долу до пенсийка съм те уредил. Пенсията на Монката е уредена. А сега да уредим и обзавеждането за банята. Сега ще ви покажа място, което със сигурност не сте виждали. Шоурумът на Интеркерамик.
Това е Иван, търговски представител. Ванка, разкажи ни малко повече за това, кои са Интеркерамика. Ние сме изцяло българска фирма, създадена преди почти 20 години от Даниел и Красимир, българско семейство, което стартира самостоятелно бизнеса и така се превръщаме в една огромна семейна компания, която е лидер на българския пазар и имаме износ за цяла Европа. Това звучи много впечатляващо. Да разгледаме. Разкажи ми малко повече за продуктите на Интеркерамик. Интеркерамик асемблира, проектира и произвежда всичко свързано с кухня, баня и градинско спа оборудване. Цялата номенклатура е близо 3000 артикула, които всички взимаме дейно участие в дизайн на всеки един от продуктите. Разкажи ми конкретно за продуктите, какво предлагате? По-добре питай какво не предлагаме, защото в сферата на кухнята, банята и градинското спа оборудване предлагаме абсолютно всичко. Смесители, санитария, мебели за баня, душ кабини, паравани, вани. Като се замисля, май само керамиди не предлагаме. Колко е голям шоурум, защото аз виждам много етажи и много продукти вътре? Шоурумът е 4000 квадратни метра. Той е разделен по етажи и съответно по групи стоки. Чухте ли? 4 декара шоурум. Ако можеше и вратата на колата ми така да се затваря, ще съм много щастлив. Перфектен механизъм. Който не съм виждал такъв. Много модерни, актуални матове. А тази златната тоалетна чиния съм е търсил със седмици. Тази вана е феноменална. Мрамор и гранитна прах с смоли, уникално кадифено усещане. Клиентите могат да разгледат всички тези артикули на нашия уебсайт и нашия електронен каталог и да ги намерят в търговската мрежа в цялата страна. Ето сега и вие разбрахте кои са Интеркерамик. А какво е пристигнало? Касите, вратите и масата. Въобще тук си станах на някакви куриери ние. Цел ден доставки. По принцип напоследък не ни е мустило да имаме асансьор. Аз даже отвикнах с тия асансьори. Последните няколко са все без. И сега ми е малко неловко ми е на четвърти да има асансьор, да. По навик тръгвам пеш. Да, гирим. Владко Готиното. Кой е Владко? Владко Готиното. До най-малък ще взема най-малката врата. Извинете, това е някакъв специален стил на носене ли е? Разбира се. Като златните момичета малко прилича. Златните момчета? Да. На как? На как? Златните момчета на кака, да. Ансамбъл. Ансамбъл, да. Днеска съм си изпълнил програмата, но трябва да отида и при майка. И тя има право на сина си. Мамо, идвам и ще ти смена мукета и матрак. Обещавам ти. Обещах пред всички. Опа! Опа! Кафенцето? Айде по една ватничка. Моренка, човек. Не мисля за нея през цялото време. За кака ти даже съм изял и от по. Ние сме идеални за всяка вид продуктово. Вафли, кафенца. Какво още можем? Биричка. Може и биричка. Има важно правило. В момента, в който сложите ламината на пода, не чакайте, а се опитайте веднага да го покриете с нейлон или ВЛПП. Това е с цел да не го нараните. Най-важното обаче е преди това да прахосмучите или да изметете в най-лошия случай. Не трябва да остава нито едно камъче под нейлона или ВЛПП-то. То би създало деруги, които после няма да може да оправите. Ламинатът в хола е поставен, но в другите стаи още чака. Залавяме се!
Какво правиш? Играем си. Да бъде картачи, ти да знае един проблем и трябва да... Кой е тук картача на плаве? Има ли тук, бе? Нали ти дай деца? Ма, не виждаш ли? Да блъска на ръка като екипа. Аз съм почти готов, може. Чули намерате, че няма асансьор? Ние знаем, че няма асансьор, моето момиче. Тук сме от сутринта. Братко, както обикновено, тегляме късите клечки. Гошо. Това е. Нали? Айде, dig. Може да е голямо за сметка на това, не е лек. Дай! Защо поставите на шматки? Се работи. Сега го оправих. Да живее началник. Хип-хип, ура! Ей, добре, че съм аз. Добре, че началник. Това на какво съм? Какво ти казах? Това с диваните няма свърши никога, човек. Шкембет, глътни, корем. Чао! Чао! Матки! Друго си е с асансьор. Всичко изглежда с краката нагоре, но всъщност това е любимия ми момент. Всеки работи, ясно е, неудобно е, но всъщност нещата почват да се подреждат. Между другото, тапетите са сложени, всичко е боядисано, пода е нареден, сглавяме последни елементи в банята, така че реално готов съм. Бяхме да изхвърлим това. За малко. Да. Като хвърляте опаковките, внимайте нещо да не остане вътре, защото после се чуете какво прави. Клиентът си е избрал високо клас климатици и сега дойде момента да ги монтираме. Бургия 14-ка ще може да ми намерят. 14-ка май не. 14-ка няма ли? Един търси бургия, друг друго и всичко е пълна лудница, но ще се справим. Значи, Монка, моля ти се, капата ти е цялата омачкана, ще ти донеса нова. Айде, давай и Цецко, ясна е работа, тръгвам. Отивам да взема някои неща. Пак ли само ще оставиш? Значи ти, докато се върнеш, ще сложиш всички ключови контакти и аз като дойда... Ти си най-добрия, ти си най-добрия. И аз като дойда, слагаме лампите и сме готови и аз ще почиствам. И си тръгваме. Да. Трябва да ги надъхвам, Да не ми прецакате бушоните, че те първо ще ми трябват. Айде. Айде тука, бечки. Опа. Сега ще ви разкажа как да направите, как да си направите страхотен, луксозен, истински вълнен килим. Първо ви трябва стадо овце. Имаме. След това ви трябва топ коафьор, който да ги постриже. Овце? Къде са? Къде са тези овце? Извинете. Как искате да бъдете постригана? На етажи, на късо или на дълго? След това ви трябва... След постригването перете на ръка, после сушите, после разчепвате пак на ръка, после се влачи на дарак, а след него трябва да се развлече на каделя, после предете. Ако ви мързи, може да си купите машини за всички тези процеси. Накрая намирате стан, научавате се да течете и сте напълно готови. Но ако не ви се занимава с всичко това, просто елате в магазина на Икор, защото тук има невероятно вълнени килими. Защо трябва да имате такъв килим? Основното качество, което за мен е най-важно, че тези килими не съдържат акари. Те са антиалергични и вашите деца могат да се търкалят отгоре свободно. Представете си в колко много семейства има деца с алергии. Затова тази тема е много важна за мен. Друго страхотно качество е, че той е негорим. Даже и да падне нещо, килимът само ще тлее и то за кратко време, тъй като в него има голямо съдържание на азот и влага. Той осигурява перфектен микроклимат през всички 4 сезона. Това ви осигурява комфорт и добро здраве, докато живеете вкъщи. Той абсорбира 10 пъти повече шума от твърдия пот,
което означава, че вкъщи може да има танци, манци и с комшиите да нямате никакви проблеми. Искам да уточня, че тези килими не са налични, те се произвеждат индивидуално за вас. Избирате модел, който ви харесва, давате размера, който ви е необходим, има различни разновидности на кантиране с различни видове материали, така че наистина получавате вашето индивидуално бижу. За финал, какво мога да ви кажа? Този килим няма нито един недостатък. Затова и аз ще имам такъв. Уоу! Да, ще имам такъв, но май е трудно да се избера кой точно. Уха! Виж. А това са различните кантове, които може да съчетаете с избрани от вас килим. А ако случайно килимът ви е малък, има мокети от 100% вълна с абсолютно същите качества, което означава, че може да покриете всичко, наистина всичко. Свети ли? Пробваме ли? Хайде. Пускаш, спираш. Тия са много яки, нали? И симпатични. Гледаш ли внимателно? Нов смесител, който се включва с тока с фотоклетка. Модерна работа. Искам аз такъв къща. Това са играчките. Добре. Става ли време да дигаме? Дай, ще имаме нужда от теб. Айде, виж. Дай да видим всяка на какво си способен. Те и аз и не знам, че това е бил медалист 3 години. Само? Само. Не се притесняй за лампата и да я путаш леко. Тя ще дойде. Така, тя си дойде. Цецко ще оправи. Леко, не ги бързаме нещата. Да, нежни сме. Пускаме. Пускате. Мисля, че се получи. Ема нещо тук трябва да козна малко. Да. Сега ще пуснем най-финния от нас. Най-финния, да. Най-финния да довърши. Номер 3. Той е. Ти си. Взимаш чука да си ял. И с това съм готови. Добре. Три пъти ме един път пробива или беше обратно. Последни штрихи и тези штрихи винаги са супер трудни. Играем си тук на мишка и котка с фугите на тези плочки. Много знам какво ти. Първо бях фаянсаджия, сега се оказа, че съм плочкаджия, но всъщност в момента съм ромбаджия. Не е ромба. Шестостеладжия. Хексагонаджия. Караджов, няма такава дума, ама айде от мен да мине. Искам много внимателно да ми обясниш как постигнахме това дърво по средата на тази вратичка. Това се постига, Влади, с правене на фрезенка. Фрезоването директно на лицето на вратата. Машина го прави. Машина, може и на ръка. Самия материал се отсича под 90 градуса спрямо ножа, лепи се и после се завършва за тази. Ти искаш да кажеш, че машина си прави това нещо и човек. И човек и машина. И човек. Защото лепенето и поставянето всичко е на ръка. Това цялостно завършва дизайнерската идея. Иначе остава една гола бяла врата. Не знам каква машина го е правил това, но със сигурност ти си машина. Ево да ти прави. Ево, Влади. Харесва. Бачорски, много букуци в тази държава, бе. Много букук. Много. Прави ми впечатление, че и нови букуци идват непрекъснато. Идват, прииждат и нови. Чистиш, а то отново и отново. Няма смогване.
А да се опитаме да изчистим апартамента поне. С апартамента би трябвало да се справим. Ще пусна музика, ще потанцуваме. Ще сипеме и по една ракия. Ще светне. Ами да тръгваме към апартамента. Аз съм там вече. Шестнайсти апартамент? 14-ти, 16-ти, едно младо момиче, да не объркаш. Абе, Бонанза, верно, вече са на обекта. Как го правят? Не знам. Завършваме артистично нашата черна релакс зона. Искаме да сме малко по-смели. Мисля, че ще стане супер якото. Най-много ме кефи факта, че на абсолютно готов апартамент, изчистен, излъскан, ние бладисваме с черна боя. Айде! Така, хлипче. Знам, че ти е любимо. Дръпни лепенката как. Като много внимателно, самата лепенка, дърпайки я, да не отцапва останалата стена. Така. И сега аз ти помагам. Видя ли? Отцепахме ли се? Не. Видя ли какви бели стават? Гати яко! Едно към едно, гледай. Насоки сина му ме нарича Канарджов и мисля да си го отсмена. Звънете на Канарджов. Към края на ремонта сме, оттатъка феите подреждат своите неща. Ще подредят и тук, но преди да сложат чаршафите, искам малко да ви разкажа за това страхотно легло. Има толкова много работи, които искам да ви кажа за него, че всъщност ще ги прочета. Те са важни и за това ще им обърна специално внимание. Между другото, моите редакторки непрекъснато ми правят забележка за специално, аз им казвам, съм толкова специален, че мога да го кажа и специално. Истински луксозните легла са тапицирани. Те не само изглеждат красиво, но и придават луксозен уют на помещението. А къде ни е необходим той? Естествено, спалнята. Меката дамаска не е само по таблата, тапицирано е цялото легло, защото остри ръбове не са ни необходими в спалнята. Можете да изберете цвета й, какъвто нюанс си пожелаете, както и вида и височината на таблата. Възможностите са наистина много. Но да поговорим и за конструкцията на леглото. В него имаме 2 слоя скрити пружинки. Това означава двойно по-голям комфорт. А горният матрак е толкова лек, че можете лесно да го обръщате и да сваляте кълъфа за пране. А пък и обличането на чаршафа е 2 пъти по-лесно. Тоест, поддръжката на това голямо легло е изключително лесна. Реално всичко, от което имате нужда. Но да не забравяме най-важното. Удобният странично повдигащ се механизъм. Имате си допълнително място за съхранение на каквото си пожелаете. Включително, според мен, може да скриете и любовница вътре. Вижте колко е голямо. Каква любовница, бе? Не става въпрос за любовница, а за големи, обемни неща, като юрганите от майка ви или някакви други възглавници, които примерно баба ви е подарила. Когато имате легло Galaxy, всъщност имате доста повече от легло. Всъщност имате едно страхотно място за преживяване. Така. Още съм тук, ехо! Тихо, че снимаме, бе. Ехо! Супер. Само мъфините не са ни скандинавски, но и те чакат за гражданство. Разбира се, знаете, че във всеки един ремонт аз съм подготвен с нещо много сладичко, случайно ако на Светли не му хареса ремонт. Разбира се, имам и шампанско и сълзи. Сега няма да има сълзи, разбира се, но шампанско ще има. Надявам се всичко да е окей, чакам го да влиза.
42 дена работа, сега ще разберем колко сме скандинавци. Светли? Добре дошъл, приятеля. Вау! Влизай. Какво сте направили, хора? Влизай да затворя. Вау! Добре дошъл в новия си дом. Изобщо не прилича на този, който ви оставих. Първото, което ми прави впечатление е мястото за сядане, както и тези летви, които са на стената зад него. Те много ми харесват. И мъх, страхотно зелено със светлинка, идеално изглежда. Имам чувството, че този мъх има някаква терапевтична способност. Се надявам да ми остава време да посядам там и да го съзърцавам. Не ти ли прави впечатление, че коридорът е 2 пъти по-дълъг? Сега имаме 2 коридора. Имаме повече пространство. О, да. И изобщо не е тясно. Изглежда супер. Затворихме няколко врати, отворихме други, изградихме стени. Светло е, приветливо е. Реално тази промяна беше в основата на строителните процеси. Вау! Не мога да повярвам. Изобщо не съм си мислил, че ще изглежда така. Много яко! Наистина това, което се е получило, надмина очакванията ми. Изчистени форми, малко цветове и нюанси, простичко, но в същото време виж по-излъчване има. Вау! В банята трябваше да съчетаем 2 различни плочки, но и с различни дебелини, което означава да изчислиш още от самото начало повърхнината, върху която лепиш. Това, честно казано, ни забави, но в крайна сметка ефектът е супер, банята е изпълната както трябва. Цялата баня изглежда естествена, което за мен беше много важно. Исках някакси цветовете така да се преливат и нещата така да се преливат, че да е отпускащо, а не напрягаща. Особено голямата част мъх отново. Зеленият цвят играе страхотно приятна роля в целия интериор. Това е истински балсамиран мъх. Ще ти обясня и как да се грижиш за него. Истината е, че единственото нещо, което трябва да правиш, е да не правиш нищо свързано с мъха. Не го поливаш, не го бършеш, не го пръскаш. Реално, за да е толкова мекичък на пипане, единственото нещо, което е да има лека влажност, тъй като се намираме в баня, това е абсолютно естествено, така че няма никакъв проблем. Но дори и да се втвърди, той няма да промени външния си вид. А сега вижте как е направен. Това е със сензор, страхотно. Кранчето отдясно определя колко да е топла или студена водата. Винаги ми се е искало да не се налага да пипам непрекъснато кранчето за водата и да пускам. Така със сензорът е забавно, поне за мен. Аз мисля, че Светли в тази баня ще се забавлява невероятно. Непрекъснато ще гали мъха си и ще маха на мивката си. В същото време си играе с своя параван и с смесителя, който е с термоглава, забравих да кажа. Така че тук всичко е като за IT. Трябва да можеш да го пипнеш, да го ръчнеш и със сигурност да зависи само единствено от теб. Като, разбира се, съм ти приготвил по-романтичен вариант на банята. Вау! Мога да спя тук. Така. Ама и аз мога да спя тук. Аз не си представях банята, но виждам, че дизайнерът и Караджов са успели да я пресъздадат по най-правилния начин. Съм много доволен. Отваря. Това е твоя килер. Вау! Голям бойлер. Мулти, ултра, мега функционална пералня сушина, която ти си избра. И също пространство за каквото преценим. Компотите ще бъдат тук според мен. Общо взето всичко, което си мислех и се надявах да бъде. Килера няма какво да го коментираме. Шпакловахме го, бодисахме го, наредихме необходимите уреди, всичко е окей. Отваряй и влизай. Еха! О, и картини! О, гардероби. И леглото е страхотно, и цветовете. О, спалнята. Само нямам думи просто да опиша колко ми харесва. Това мазилка или какво е? Тапет. Оха.
тапета, страхотно попадение, заедно с цвета на леглото. Това с ракове ли? Как? Това легло с този цвят, с този тапет са получили страхотно и направо нямам думи. С удоволствие бих се будил тук. И със сигурност ще се будиш тук. Трябва ми малко време, докато го осмисля. Не мога да повярвам, че това си е моята спалня. Не е хотел, не е някаква почивка, ами това ще си е моята стая, където аз ще се спя, така че... Тук трябва да има много любов, въпреки че е много скандинавско и има такива леко студени цветове, тук трябва да има много топли чувства. Шегата на страна, но наистина Светлин заслужава една такава спалня, защото той е един усмихнат, много готин човек и според мен една такава обстановка ще го накара да мисли малко повече за любов, а не толкова за работа и наистина ще се забавлява в тази спалня по начин, по който аз се бих забавлявал. Еха! Мъкче! Вау! Нямам думи, просто... Аз вече не знам какво да кажа. С и бюро. Това се повдига. Дай натискай нагоре-надолу. О, идеално! Винаги съм искал такова. Харесваме, че бюрото е точно до прозореца. Винаги това съм искал, да мога, докато работя, да имам възможност да погледна през прозореца и да виждам нещо отдалечено. И това е като кът за четене. Знаеш много добре, че тук по проект имаше голяма гардеробна, но тъй като трябваше да се обратим с бюджета, знаеш скъпите уреди, които поиска и така нататък, решихме, че всъщност може да се справим с това, да направим един къв, който абсолютно може да изгасиш всичко, пускаш си лампата, прочиташ нещо интересно, въобще малко да те откъсне от тази среда. Много добре сте се справили. Гардероба, който направихме в спалнята е страхотен, голям, ще събере всичко необходимо, така че жертвахме това пространство. Всъщност обаче нищо не жертвахме, защото създадохме една нова идея, която беше изненада за Светлин, на него му хареса много, което означава, че сме свършили страхотна работа с Маги. Идеално. Дивана се разтяга, може да се спи на него. Супер. Така се едно получавам две помещения. Едното е място за работа, което е до прозореца, и футойла, където е мястото за релакс, както и дивана, разбира се, които ми позволяват да се отпусна и да не се занимавам само с работа в това помещение, което е страхотно. Аз бях малко резервиран към черните цветове, но ако не са доминиращи, явно изглежда супер добре. Определено го усещам като моето място. Офисът е станал доста екстравагантен и това ми хареса. Страхотно е станало. Вау! Сега не знам къде да гледам първо. Имаме скандинавски мах отново. И гърба е станал много добре. Любимите ти шестостени. Полтовете в любимия ми цвят. Страхотно. Шкафовете не са просто една бяла стена. Ами има дървесни мотиви, които не изпъкват, но в същото време пък много радват окото. Има и вода. Това от мен. Сърце не ми дава да започна да се уча да готвя тук и да тръгна да цапам каквото и да е. Бялото само ми се иска да го гледам, а не да го използвам. И тапета страхотен цвят. Не знам как сте го нацелили, обаче... Тя съм ги рисувал по-отделно с една линейка. Сериозно? Шегувам се, в икор има всичко. О, страхотно, точно толкова дълбоко, колкото ми се искаше. Аз имам пустина проблем с диваните, че са ми много дълбоки, понеже съм малък човек. Този е перфектен, пасва ми идеално и мога да стоя изправен на него, без да се налага да потъвам назад, като в някакво легло. Дигаме. Окей. Идеята тук е да ти похваля страхотната дизайнерка, която измисли всяко едно пространство, така че то да бъде абсолютно функционално. Гледай сега какво става. Скътаничко, малко, уютничко. Където и да погледна в помещението, всеки път откривам нови и нови детайли. Наистина ми харесва и дойде ми сърце на място. Според мен всекидневната стана супер. Оп! Професионалист си е професионалист. Айде, честито, моето момче. Още веднъж благодаря, че сте направили това реалност. Аз също ви благодаря, че гледате това нещо, защото ние тук наистина много се кефим.
Участието за мен в Звъни на Караджов беше нещо изключително ново. Първоначалната идея, че няма да непрекъснато да следя какво се случва и аз да избирам всички детайли за всяко нещо, ме ужаси в интерес на истината, но като виждам в момента какво се е получило, нямаше по никакъв начин да избират такива неща, за да направят по този начин и да се получи този ефект в никакъв случай. Така че, ако човек наистина иска да постигне някакви много добри резултати в дома си, е по-добре да се довери на специалист. Тази година изчерпахме квотата за скандинавски дизайн. Казвам го на всички желащи. Светли с нов апартамент, батко с нов шалон. Дай сега да седнем за малко да обсъдим за сайта, който искам да ми направиш. Затова трябва да пием. Да, сега като си IT и аз съм ми, нали? Трябва да направим сайт, който хората да кажат вау, поне 2 пъти. Ще пусна музика, ще потанцуваме. Ще посвириме. А сега вижте колко е смешно зад кадър. Тя е естествен биоразградим материал, който в природата по естествен път... Смеят ми се. Не. Мога и слуши. Едно място. Гласа ми падна. Както са дадени по проект. Извинявам се. Това си е това. скандинавския стил и По-добре питай какво не предлагаме, защото сме Чакай, успокой се. Градинско спа оборудване. Добре, пауза. Спокоен, супер. 14. 6 на една госпожица. интериорния не е така. Някъде трябва да отида. Не мога да се върна, не. Не мога да дойда и да се върна, това го няма никъде. Тръгвам, а? Не тръгнахме ли? Тя е той и тя, аз затова спирам. Тя. Той има много... Той пак може да се гърмиства. Във вашия хотел или огромната ви къща. Къща, да. Аз ще почерпа една ракия после. О, се съблека и чисто гол. Да ти кажа честно, аз така си го представя. Извинявай, али не можех. Извинявай. Преба ли я сцената? Ако и вие искате да участвате в Звъни на Караджов, може да звънете на този телефон. Но много по-добре е да ми пишете в страницата ни във Facebook. Така ще имате възможност да ни информирате по-добре за вашия ремонт, а аз и моя екип ви обещаваме, че ще избираме най-интересните обекти. Така че, пишете ни!